Sagapo, Sagapo, tikas lam, Sagapo, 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 momiche hubago. Sagapo, Sagapo, tikas lam, Sagapo, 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 momiche hubago. Не се обръщаш на дубке. Обърни се малко, да те погледа, миличко. Полудях от тебе, да ми умре най-милото. Сагапо, Сагапо, ти казвам, Сагапо, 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 момиче хубаво. Силке, пак ли киснеше тази микро? И къде да кисна, Ванко? Къде да кисна? А бараш ли нещата? Нещата.
чукаш сега бе, майка ми става? А къде да чукам малко калтачия? Хойде, как? Така? Хе-хе-хе. Ти към бокбок си. Ma che cazzo vuoi, Asia? Ma che cazzo? Vaffanculo, Asia! Non ti preoccupare, Asia! Tutto a posto, Asia! Asia!